И здравейте хора, сама съм Тома Бренс. И Атлетико Билбао водят Барселона с 2-0 с Заус. Еко първия гол с глава. До средата на терена и в атака с една почти бих казал унищожителна преса в половината на Барселона, която определено и сега са почнати второто половина, които сякаш успяха да влязат в ритъм. Пътия Давид Фернандес Борбалан в това отношение беше безпощаден и наказа с официални предупреждения. Тук трябва да имат спама съдята Пени не обяви. Състава на Луис Енрике, освен че ще трябва да натиска тотално, трябва да играе много внимателно от тях и уважаеми телевизионни зрители, добре дошли отново на стадион Сан Мамес в Билбао. След малко Барселона, може малко изненадващо, но всъщност реално погледнато съвсем заслужено от име на Билбао води в резултата и то с 2-0. С два бързи гола в 25-та и 28-та минута. Първият дело на Рецедури, които виждате в момента на вашите екрани. Неймар успя да финтира много добре Чави и Чейта, показателното поле. Имаше определено нарушение срещу него, но Давид Фернандес Борбалан не даде дуста. Затова се отбелязване поне на един гол, за да не изпадам в деликатната ситуация от мачовете за Суперкупата промени. На вратата на Билбао е 4 Валенсиага. Средата на терена 6 с Сан Хосе, 8 Итураско и напред 11 Уилямс, 22 Лу Гарсия, 25 Саборити, 20 Дурис. Тер Стеген брани вратата на Барселона, пред него 20 Сержи Роберто, 3 Пике, 23 Юнтити, 18 Алба, средата на терена 4 Ракитич, 5 Бускетс, с номер 8 Мириеста, капитан на отбора и напред 10 Меси, 9 Суарес и 11 Неймар. Сега ще видим интересно повторение на първия гол, който гледа състава на Билбао. Това е първия гол, да знаете. Мириеста в средата на терена, топката стигне до Андурица, той подаде на Лу Гарсия. За великолепна позиция в наказателното поле измежду много лошо ориентираните правители на Барселона и с глава отбеляза един сравнително лесен за неговата класа гол. Отново домакините сега са в атака. Адуриц, Юнтити срещу него. Много изнервен французина направи слабо първо полувреме, в един момент получи удар. Адурис тръгна да търси после разправа с него, след като беше оказана лекарска помощ. И оттам всяко се подпали иската. Съдията Фернандес Борбалан показа жълтите картони на Адуриц и на Юнтити. Малко по-късно пък състава на Барселона набързо видя още 3 официални предупреждения, като две от тях това на Иниеста и Жорди Алба дойдоха заради първите протести при вече, както ви казах, неоцелената дуспа срещу Неймар. Какво е променил Луис Енрике? Тези футболисти на Барселона могат всичко, могат да осъществят обрат, могат да стигнат и до победата и ми се струва, че по-скоро в момента важно е какво ще противодейства срещу тях състава на Атлетик Билбао. Продължат ли да играят по същия начин, като през първото по време домакините имат сериозен шанс да се поздравят с успех. Сега Емерик Лапорт. Аз се играя. Това ми е с другото. Микел Сан Хосе. В момента снимам на моя комп. Не успя на Сприн да се откъсне. Моя комп. И извади топката в дъч. Вижда се едно на телевизия. Това сериал. Ще говорите, аз имам. Аз съм Атлетико Билбао, иска случайно гимнастизма, да съм тях и ми се падна на Барселона. Ще бъде поне в началните 20-25 минути резултат се запази такъв, същата като през първото по време. Търсене на остри контратаки, които, както виждаме много добре, вървят в не особено стабилната защита на Барселона. И разбира се, раздаване изцяло средата на терена. Сега Лапорт с неточно подаване. Иниеста добре продължава към Неймар с глава. Той търси Луис Суарес, чудесно, възможно за Меси. Меси в наказателното поле. Реши да лъже Меси този път доста елементарно. Между другото, УЕФА публикува идеалния ден за торка за миналата година. В нея има 3 футболисти на Барселона. Иниеста и Пике, чудесно спиране на някой Уилямс. После топката малко му избяга и това беше достатъчно за Сержи Роберто. Пике връща към Тер Стеген.
Отново висока преса. 45 772 зрители. Това е посещаемостта на този матч. Ентусиазирани трибуни, страхотна обстановка, както и винаги на Сан Мамес. Стадиона, между другото, ще бъде домакини на 4 мача от Европейското първенство през 2020 година. Ракитич, Сержи Роберто. Доста слабо работеше десния фланг състава на Барселона през първото по време. Може да се каже, че повечето от атаките Барса провеждаше отляво през Жорди Алба и Неймар. Иниеста. Пике към Меси. Великолепно подаване, но засада. Пъти налага и много възможно до месец той да се върне на терена. Адуриц. Топка за Някио и мяса малко дългичка и Мартин Бротер стига до нея. Пет минути изминаха от второто по време. 2-0 за Билбао продължава да бъде резултата. Барселона все още не установява някакъв могъщ натиск, такъв какъвто беше той в края на първото по време. Луис Суарес към Неймар. Все още Неймар. Тук имаше нарушение и съдията го видя, как се води на гол. И първа сериозна възможност. И сега Неймар и Меси са около топката. Стара от 3 души пожела Горка и Рейсос. И Меси и Неймар са способни да вкарат от тази позиция. Меси изпълнява. Удар, града! Това е добавка! Няма гол! Или топката е минала гол линията. Барселона се радват. Резултатът е 2-1. След удара на Лео Меси, Горка и Рейсос си 2-1. Чакайте да видим дали има. Гледаме изпълнението на Меси. Не особено добрата намеса на Ирейсос. О, това е гол. Това е гол. Съвсем правилно решение. Този път асистента е свършил чудесна работа. Ще видим от тази гледна точка. Ето е намесата на Ирейсос. Топката се ударя в градата. И мисля без никакво съмнение в вратата. Барселона успява да върне един гол. Мисля, че и тази гледна точка, разбира се, съвсем справедливо гола беше зачетен. Добре, че и тук не сбъркаха съдиите, защото тогава някой щеше да почне да говори за сериозна тенденция, но не. Решението беше правилно и трябва да покажем първия помощник Раул Кабаньеро. Без никакво съмнение, неговата намеса се оказа